Здравейте, уважаеми зрители на Телемедиа и предаването Акценти. В следващите минути мой гост тук в студиото е един успял българин, човек, който 20 години от живота му преминават в чужбина, сам завършва и плаща образованието си в Канада, работил е за един от кандидат-кметовете на Монреал, стартира компания с 20 паунда в джоба си в Англия, обслужваща над 600 частни клиенти, сред които хора от топ 100 на най-влиятелните в Англия. Генерира оборот над 3 милиона паунда. Приятно ми е да кажа добър вечер на Илиян Кузунов. Добър вечер. Много ми е приятно, че сте в нашото студио. Как така се случва всичко това, за което говоря? За оставането в България или по принцип? Защото оставането в България, ако трябва да бъде честен, е някакво стечение на обстоятелствата. Не съм предполагал, че ще остана и още повече ще се задържа толкова дълго време. Защото 2 години, при положение, че съм обикалял доста и съм имал доста динамичен живот, 2 години съм вече, 2 години повече съм в България и се опитвам да правя някакви такива шантави неща, които действително си изглежда шантави. Какво ви задържа тук? Може би нещата, които съм започнал. Трудно се отказвам, малко съм по-порит и когато започна нещо, се опитвам да си го довърша. Това порок ли е или по-скоро обратното? Не съм сигурен. Не съм сигурен, но надявам се, че е за хубаво. Не, в интерес наистина трябва да сме опорити. И когато започнем нещо да го правим, трябва да си го правим и трябва да го правим както трябва. Нещата в България обаче сякаш се случват много по-трудно. Да, в интерес наистина. Може би се случва трудно, защото се опитвам да правя едни неща, които изобщо са непонятни за нашата реалност. И в крайна сметка имах. В интерес наистина, когато започнах да правя в Лондон, го правих втория си бизнес, който беше една социална инициатива, така доста популярна и доста успешна. Я направих в един квартал, който мястото е много пъти обявявано за най-лошото място за живеене в Англия, въпреки че квартал е огромен, над 160 000 души. Влизат него част от източен Лондон, да кажем съседния квартал е Канари Уорф. Но мястото е много лошо за живеене. По принцип така го определят. И когато ти тръгнеш да правиш на едно такова място нещо, което е изключително, ти изпъкваш. В смисъл, ти правиш нещо, което в действителност е уау. Може би това ме подлъга в България. И си мисля, че ако направя нещо, което ще е ексепшнъл, в смисъл нещо, което ще си тотално ще се различава от всичко друго, което се прави в България, нали, ще мога да изпъкна. А в интерес на истината тук на това, че се опитваш да изпъкваш и да бъдеш различен, да си несистемен играч, е малко такова да се приема като да бе, в смисъл, то ще направи някакъв прецедент, в смисъл, след това ще ми бърка всичките работи и така. Всъщност, защо? Защо въобще се завърнахте в България? Защото след това, което прочетах и в самото начало, като визитка за нашите зрители, един успешен човек там, сякаш много по-лесно му се случва всичко там. Нещата са започнали да се случват. Защо решихте да оставите всичко там, за да може да започнете от начало тук? Трябва ли да съм честен с теб, в смисъл да ти кажа, че истинската история или как? Ами, ще се радвам да бъде така. Да, по принцип, в интерес на истината, изобщо не бях се запътил към България. Бях, даже когато останах тук в България, бях останал с едни къси гащи. Не, имах 2 или 3 чифта къси гащи, имах 1 или 2 чифта чехли, шнорхили, някакви други неща. Имах резервация на Филипините. От 15 октомври ми започваше. Трябваше да свърши края на декември месец. Идеята беше за Коледа да се върна в Лондон. По принцип, по този начин останах в Англия. В Англия бях отишъл за 3-4 месеца и трябваше за Коледа да се върна в Канада. Та и така и в България. Уж останах за 1 седмица, останах за 2 седмици. И както винаги, нали, за едно такова нещо, за да останеш, трябва да е за местна жена. Най-вероятно. Да, и това беше причината. Но покрай пък това, аз не мога да седя без нищо да правя. И започнах, мислях си да си свържа нещата, които правя в Лондон. Преди това съм си правил някакви планове, например да правя презентации на български писатели, да имам някакви по-стабилни връзки тук. И така, в смисъл, започнах да зачоплих си нещата, които съм си мислил преди, че мога да ги направя. Със сигурност темите, по които работите в момента, са интересни, но преди да заговорим за тях, в последните няколко години, особено политиците, се говорят за това как трябва да се върнат българите в България, че не спира да изтича така елита на нацията в чужбина. Реално,
Можем ли да говорим, че българите в чужбина могат да се върнат в България отново и какъв според вас е начинът това да се случи? Всъщност, реално въобще е възможно ли? Реално е възможно до някъде. И ако говорим това, което го говорят политиците, аз не знам точно, защото в крайна сметка аз винаги съм възприемал, че държавата е като една компания. Така. Ние живеем в свят, в който различни икономики се конкурират една с друга или работят в партньорски начала, но в крайна сметка ние функционираме като една огромна компания, корпорация, която има различни ръкави и... В крайна сметка ние можем да видим как работи една успяла компания. А в успелите компании те си имат цели департаменти, които се грижат точно за това. Да намират талантливи хора, да намират хора, които могат да им бъдат полезни и след това тези хора да останат при тях и да се чувстват добре, когато работят заедно с тях. Това се грижи цял департамент. Това, което се прави в България, ефектът, поне за мен, това са едни празни приказки, които аз не виждам никакъв смисъл. В интерес на истината, хората, които се връщат и остават, по-голямата част, защото нали, на фона ние трябва да си приема факта, че над 2 милиона българи са се изнесли от България. Тези, които се връщат и остават в България, те имат нещо, заради което да се върнат. В смисъл, или родителите им имат някакъв бизнес и смисъл, че тук в България ще са по-добре, отколкото навън. Но да приемем, че човек няма в България нищо, или в смисъл почти нищо няма в България, навън е успял. Успял е да получи образование. Успял е да създаде някаква компания, някакъв бизнес работещ. Какъв ще му е мотива да се върне в България? Нали, ние тези хора ли искам да върнем или тези, които така или иначе ще се върнат? В смисъл, ние за тях не трябва да правим усилия. Да кажем, родителите им имат възможност в България или имат за какво да се върнат да, обратно. Те са тези хора, които те ще се върнат. Те така или иначе ще се върнат. Те се връщат. А говорим за тези, които развиват своя бизнес в чужбина, тези, които се чувстват добре там, които са намерили със своята ниша на реализация. Аз мисля, че в България по принцип, да кажем една страна като Тайланд, която така доста, място, на което съм прекарал доста време, например, точно това нещо се го превърнали в една индустрия. Като един втори дом за хора успяли навън и хора, които вече могат да си позволят да живеят някъде друга, дали да си вършат бизнес от друго място. При тях е индустрия. Но когато ти го превърнеш в индустрия, смисъл ти го, нещата са обмислени, смисъл ти им предоставяш страшно много неща на тези хора и тези хора отиват там и да кажем, неговата офиса на компанията му е фондо, той му си прехвърли част от нещата в Тайланд, има всичко, телефони, телефонът ти е в същия смисъл, никой не може да ме разбере дали съм в Тайланд, дали съм в фондо. Аз мога да си върша бизнеса и оттам. И в същото време, например, да съм на плажа, в същото време, в смисъл да живея добре, стандарта на живот ми е доста по-евтин от Лондон, мога да си позволя страшно много неща. Това супер. Обаче се имаш много висок, да, имаш много високо ниво на образование, здравеопазването е на световно ниво, говорим на световно ниво, и това е университети, много добри университети, и аз знам, че, например, да, дори семейството ми да ми е там, аз мога да пътувам, в смисъл, нали, може да част от времето съм там, част от времето да съм в Лондон. Но аз ще се чувствам добре и ще знам, например, че детето ми ще получи добро образование, в смисъл, че ще имам много високо ниво на здравеопазване и че ще мога да си ползвам нещата, да кажем, може да си ползвам иншурънса от Лондон без никакъв проблем. Нали, може би ние трябва да се замислим на тези неща, основните стъпки, защото човек преди да направи една такава стъпка, да си прехвърли част от нещата тук, в смисъл дори да си прехвърли офиса, защото говорим нали, за малък и среден бизнес, не говорим за големите компании, които си аутсорсват цели отдели. Когато говорим за малките бизнеси, за хората, които така имат 15-20 човека персонал, или дори 10, или фриленсъри, които в смисъл нали, може да си вършат нещата от всякъде. За тях има няколко важни неща, като например да, образованието. Какво е образованието тук в провинцията, в смисъл, къде, например, ако дойде тук в Пазарджи, къде ще е най-близкото училище частно, в което може да си пратят детето, в смисъл, какви частни училища имаме, детски градини, медицински услуги, доколко аз мога да си използвам за страховката, здравната за страховка, например, от Англия, лесно ли е или не е лесно, социални услуги, начина по който се използват тези социални услуги, безопасност, полиция. Как работи полицията? В смисъл, как работи полицията, когато, например, да кажем чужденец, защото да кажем, чужденците се сблъскат с такива проблеми тук в България, че не е истина. В смисъл, аз и за повечето от хората, които са били, защото аз също се приемам до някаква степен чужденец, защото така ме ми липсват ни 20 години. И те ми липсват ни основни 20 години от съзнателния живот. В смисъл, аз от студентската скамейка съм заминал за Канада. И когато дойдеш тук и ти си живееш в някакъв. Ти си свикнал на някакъв друг ритъм и тук изведнъж попадаш с някакви едни такива хора, в смисъл, които влизат в. Стават от някакви уж древни неща, които ти никой не си предполагал, стават някакви сериозни неща. И, например, точно
това трябва да са... Имам, например, един приятел, ще ти кажа една много интересна история, която няма да споменавам имена, скоро ми се беше свързал с мен. Немски пилот, работи в катарските авиолинии, тренира персонал на катарските авиолинии, пилотите. Човека има тук къща в Южна България, в края. Забърка се, в някакъв такъв филм е влезнал с... и ми се обажда и иска помощ. В смисъл, нали, да нещо да направим. Но той е вече в това нещо 4-5 месеца. И реално, нали, да кажем, тези неща, това ако се случваше в Германия, това нямаше да е проблем. В смисъл, да кажем, в Германия дори отношението на обществото е съвсем различно. Пак за жена става въпрос. Отношението на обществото е съвсем различно. В такъв момент, нали, нещата се случват по съвсем различен начин, отколкото се случват тук в България. При нас, нали, в действителност, на тези хора им липсва, нали, възприятието на тази реалност, която имаме тук. И заради това, например, да, безопасността, доколко смисъл има безопасност за тези хора, доколко те са предпазени, как се грижим за тях. Защото в крайна сметка... В крайна сметка ти си бил и в чужбина, живял си, както казваш, 20 години от съзнателния ти живот там. Правейки съпоставката там и нещата тук, говориш за безопасност, за образование, можем ли по някакъв начин с това, което продаваме в момента, да бъдем атрактивни за хората отново, за да се върнат? Може би трябва да погледнем от конкурентна гледна точка. Мисля, нали, да кажем, ние ако сме един бизнес, мисля, ние винаги ще гледаме каква е конкуренцията. Така. С кой се конкурираме? Ако искаме да правим някакъв нов сектор, в смисъл ние виждаме с кои се конкурираме, какво те предлагат и какво можем ние да предложим. Добре, правим нека ли? Те не са бенчмарк. Мисля, че ние го правим. В смисъл, нашата страна се хвърля в някакви... има някакви там български великдани, те гудрят постоянно на някаква емоция, на някаква носталгия, на някакви такива неща. Но ти си представи, в смисъл, да кажем, ти нямаш нищо в България, ти си успял навънка, имаш семейство и... Това какво ще промени? Смисъл, как ще накара? Смисъл, да се върнеш и да ти гледаш реалните неща. Ти, смисъл, гледаш по какъв начин ще е стандарта на живот. Дори да кажем, аз да си го подсигурявам стандарта на живот от там, аз ще гледам по какъв начин, нали, другите неща ще са ми тук. Смисъл, как ще ми е семейството, как ще ми живее смисъл, как ще са децата ми. Аз ако, например, не дай си Боже, нещо стане с мен, смисъл, като отида в болница, по какъв начин ще се лекувам, къде мога да се лекувам. Аз ти задам тези въпроси, защото предполагам не само аз, а и част от нашите зрители са гледали едно интервю с, няма да споменавам името на търговската марка, за да не правим реклама, но на голям мобилен оператор, вече закупил и национална телевизия. Собственика или представител на дружеството е от Гърция, но той казва, в момента България представлява изключителен интерес за инвестиции от хората в Европа. Обяснява защо, нисък данък, стабилност и така нататък. Дали това реално се вижда навън от хората, българите? За дребния и за малкия човек, аз не смятам, че ти можеш да го привлечеш. Това са за големи корпорации, това са за големи компании. В никакъв случай обаче не говорим за тези малки бизнеси. За малките хора. В смисъл, това да, за една голяма корпорация може би да е атрактивно и да, действително, например, когато ти ги правиш всички тези бюрократични улеснения. Но защо не се правят смисъл за малките хора по същия начин? Да, това е интересен въпрос. В крайна сметка, нали, ако трябва да бъдем честни, най-големият инвеститор в България са точно те малки хора, които са в чужбина. Така, да. Ние, нали, прекрасно трябва да разберем, че да, повечето хора помагат тук на близки роднини, но, например, има една периодност, в която да кажем, човек излиза, след време той смисъл си взима семейство, дали пък родителите му си заминават и какво става след това? Ние прекъсваме едни линии, които след това много трудно може да се върнат. Добре, как трябва да създадем тази среда, която да представлява интерес за българите навън, така че те да се върнат обратно? Кой трябва да я създаде? Държавата, бизнеса, всички ние като общество, кой? Може би, аз по принцип за държавата смятам, че трябва да го правят хора, които в действителност разбират за какво става въпрос и най-малкото знаят за какви хора искат да върнат или поне да разговарят с тях, смисъл, някой да седне да разговаря, да види в действителност какво може, не да правим някакви постоянни програми, планове. Имам чувството, нали, това смисъл, живеем в едно такова минало време, в което постоянно са някакви, планират са някакви неща, представят са някакви програми. Даже днеска бях попаднал и беше някакъв политик, който казваше, че ако дойде на власт, 70% щял да намали бюджетната тежест на 70%, което сме абсурдно, смисъл, нали, как ще стане това нещо, какво ще правим? Предстои една кампания, която чуем много нереалистични неща. Аз затова ми се щеше да
да ги изговорим. Да, защото те напри... Да, смисъл, ти казваш някакви неща, които са много атрактивни за хората. Да, но те ти само играеш... да ги чуеш. Да, за да реално... ги чуеш. Казваш, например, да, например, на обикновените хора тук в България, нали, да им играеш на емоциите, е много готино. В смисъл, нали, да, ние сме българи, трябва да сме патриоти и така нататък, и така нататък. Всеки трябва да се върне, защото тук са на корените. Да ги разказваме тия лакуми, смисъл е много готино, смисъл за пред електорат. Да, ние представяме в много добра светлина, може да си напишем прекрасни програми, в смисъл, които да си ги цитираме, да ги рецитираме и така нататък, и така нататък. Въпросът е в реално това, нали, това накрая да го сложим чертата, какъв е резултат. Резултатът е, че в действителност страшно много хора излизат навънка. Да, в действителност след тази пандемия, като мине, цветът ще е доста по-различен, да кажем, ще има доста неща ще се случат и се случват в момента, например, в Англия, да кажем, те отварят пазара си за граждани на Хонг-Конг, смисъл, влизат там над милион души, които ще променят страшно много самото място, а пък и самото място се променя. Така че да, в щатите ние говорим за една минимална работна заплата $15 на час, което говорят в момента. Това се говори навсякъде. В Англия се говори за 13 или 14 паунда минимална работна заплата. И ние трябва да се съобразим с тази действителност, защото в един момент, да, например, за Англия ти имаш страшно много вратички, в които ти можеш да отидеш да работиш там. Добре, сега с Брексит няма ли да промени нещата? Отваря си компания, назначава се директор, компания се отваря за 15 минути онлайн, назначава се директор и като директор смисъл имам право да работи, смисъл получава национално свидетелен номер и след това започваш да работиш. Е, това е цялата разлика от преди и сега. Ако някой не те назначи, например да кажем аз ако търся някакви специалисти, аз си ги назначил, смисъл ще им изкарам визи, има бързи визи, всичко си окей. Но ако аз, например, искам просто да отида да работя там, аз имаш задни вратички, бекдор си има навсякъде. Хората едно време, смисъл, за щатите заминаха без изобщо нищо, минаха през лагери и сървайваха сега ли? Тоест, няма да, Брекзит няма да затвори... О, определено, пазар на труда, смисъл, по този начин, да. Ако смятаме, че ще задържим хората в България, няма да е илюзия. В пълния смисъл на думата илюзия. Развиваш социален бизнес, със сигурност теми на социален бизнес извън нашата страна е по-известен за хората. Тук приемат ли го и пазарчик ли и въобще наясно ли са с термина социален бизнес? Въобще не. В смисъл социален бизнес приема като нещо. Не, тук има първото, може би трябва да изходим от това, че има едно недоверие. В смисъл, значи ти толкова много са тълъгали от всякъде и хората са мнителни за всичко и за всеки. Още повече, когато става въпрос за пари или за някакви такива неща. Да. Имах скоро тук с един, няма да споменавам нито фирмата, нито човека, успешен бизнесмен пазарлишки, беше ми изпратил един приятел при него, в смисъл говорим за едни други неща, в смисъл пак свързани с проектите, с социален бизнес. Така. И той каза, добре, вика, аз няма ли е по-лесно да ти дава ни 20-30 хиляди лева? Вика, аз миналото година дадох 50 хиляди лева на болницата, вика, беше ми добре. Аз викам, човек, в смисъл, викам, не е въпросът в това, викам, аз не искам никакви пари да ми даваш. А казвам, това не е правилно. В смисъл, ти да даваш на някой просто, който дойде при теб, в смисъл да му дадеш 20-30 хиляди. В смисъл, викам, това хубаво, аз, например, ще ги взема, мога да направя нещо смислено с тях. Само, че, викам, ти погледни, да кажем, 3 месеца имаше по телевизията тези Help Karma, някакви такива неща. Хората си взимат някакви пари, правят си някакви зверски заплати, правят някакви безумия и в крайна сметка те са похарчени. В смисъл това, че ти ще дадеш, в смисъл ти си изкарал и ще дадеш на някой да ти изхарчи парите, това е гадно. В смисъл ти най-малкото ги учиш те, които идват при теб, в смисъл, защото сигурно на ден има поне по 10-15 човека, които идват нещо да искат. Да. И в един момент ти решаваш на това, а то най-много ми харесва, ще ето ти 20 хиляди лева. Ти си. Ама, нали, ние по този начин възпитаваме едно. Едни хора, които постоянно искат и от някъде търсят, смисъл тях, той като някаква такова, смисъл, то мисленето, майнфрейма е някакъв такъв, смисъл, те то са мисли постоянно в някаква пътека, така, смисъл, откъде. Не започва да очаква, че някой трябва да им даде. Някой трябва да даде. Смисъл, в крайна сметка, точно това е идеята на социалния бизнес. Смисъл, ти ако искаш нещо да правиш, ти имаш, например, да, тук се говорим за устойчивост. Да, все повече и повече се говори за устойчивост. Докато социалния бизнес е не само устойчивост, че ти имаш присъствие устойчивостта, но ти имаш възможност за устойчив ръст, смисъл ти работиш с всичките инструменти на бизнеса и в същото време правиш някакви неща, които ти харесват. А да кажем, имаше един човек в Амстердам, има най-голямата философска библиотека и той разказва, например, когато е тръгнал да го прави този бизнес и казва,
Казваше, аз тъй като много обичам книги и имам страст да събирам някакви такива много редки издания книги и започнах, в един момент реших, че трябва нещо да правя, смисъл, защото ми трябваха пари. И започва някакъв бизнес да прави пластмасови изделия за самолети. И за ядене, където се правят те трайловете, където се слага яденето, някакви такива неща. И в общи линии се получава доста успешен бизнес. Може би заради това, че в крайна сметка са видяли дори неговите партньори, че той с тези пари, които взима, той прави най-голямата библиотека философска в света. И тя е в Амстердам и смисъл тя отворена за публика. В момента даже мисля, че Дан Браун им беше подарил 200 000 долара, за да направят, да почнат да правят дигиталния архив. И, нали, но ти намираш сами си, защото някой вижда, че ти го правиш това нещо, защото теб не ти трябва парите. Да кажем, това е като с какво мечтаеш. В смисъл, нали, въпросът, нали, за какво си мечтаеш. В смисъл, нали, ако мечтата ти се простира до колата, къщата и антуража, не знам, много жалко. Но в един момент аз вярвам, че ние може да си мечтаем за много неща. В смисъл, ние може да искаме много неща. И точно това е номерът. Но ти да можеш да бораеш и с едното, и с другото. Защото то едно е само да мечтаеш за някакви неща и в същото време да седиш и да искаш от някой. Да, и да ги вземеш, в смисъл, нали, ти да почнеш и ти постоянно си на... Не става. В тази връзка, колко важен е социалният бизнес? Аз мятам, че е изключително важен и решава изключително страшно много въпроси. Защото, да кажем, ти с един социален бизнес, ти, например, решаваш въпроса с корупцията. Ти нямаш. Аз, да кажем, аз съм социален предприемач, аз съм започнал нещото просто защото искам да правя определено смисъл. Имам нещо, за което искам да го направя. Или нещо, което ми харесва. Ти работиш смисъл с идея. Ти не работиш за да изкараш пари или да направиш някакви неща. Ти искаш да направиш някакви... Да, но даваш добри примери извън нашата страна. Ей, може би ние виждаме някакви много странни примери или може би в крайна сметка, в крайно време, в смисъл да видим нещо друго. В смисъл има навън страшно много неща, които можем да видим. Що виждаме само лъскавото и светещото? Що не видим и нещо друго? Има много дълбоки неща, които можем да видим навън. Страшно дълбоки неща. Добре, на социален бизнес в България възможно ли това? Аз мятам, че е възможно. Смятам, че възможно за България конкретно е може би шанс, както за всеки бизнес. Дали ще попаднеш на правилните хора в правилния момент, в правилната ситуация и ако успееш да го реализираш, доколко вярваш в нещата, които искаш да правиш и начина по който искаш да ги правиш. Добре, да кажем как споменах как започваш ти компания, как стартира твоята компания в Англия. По-лесно ли отколкото в България? За компания да правиш бизнес в Англия е изключително лесно в сравнение с България. Изключително лесно. Добре, защо? Ми, защо там е възможно, тук не? Добре, човек, смисъл, да, значи първия ми съм имал една проверка за 7 години. Втората година минах данъчна проверка, в смисъл да ми проверят при счетоводителката. Не съм ходил, счетоводителката го направи пред данъчните, просто правиха чек на всичките неща. След това повече не съм чул за някаква проверка, за някакви неща. Това беше. Другия ми бизнес беше социалния, беше едно място на една станция, където вътре имаше, то беше като кафене, бар, в същото време имаше картини на бездомни, пиано имаше, правихме някакви безплатни курсове за хората в квартала. Проверка не съм видял, в смисъл един път в началото бях си пуснал документи за да минат здравната инспекция. Това беше те дойдеха след 2-3 седмици, мисля, че след като бях отворил и започнал да работя, дойде една жена. Те дават един рейтинг на местата отвън, като ти слагат колко звезди ти е мястото. Тя ми сложи 3 звезди, извини ми се няколко пъти, защо ми не е сложила повече. Каза ми, ако направя определени неща в кухнята, ще ми дигне рейтинга на 4. Но каза, като ги направя да и се обадя, за да мине до един месец, нали, да мине втора проверка, за да ми сложи 4 звезди. И беше и страшно неудобно, че ми слага 3 звезди. Неудобно. Това е там. Това беше и това. И след всяка една година те минават и за да ти кажат колко звезди ти е мястото. Да ти кажат, за да ти дадат звездите. И смисъл ти да се бориш за 5 звезди. И нали, това е най-високия хигиенен рейтинг. Нали, клиентът отвън, като види, че е 5 звезди, смисъл си казва, значи в кухнята готва добре, чисто е и така нататък. Да, но може получиш една звезда. Това не означава, че някой ще го бия. Това не означава, че ще имаш някакви проблеми. А от други, например, други, аз не знам да има други служби в Лондон. Аз съм чувал за други. Не мога да се сета. А тук? В България? Да,
Тук в България направи го офис на фондация, така че много-много не съм се сблъсквал в интерес на истината, но чувам, че са много. Знам, че са доста и за всякакви неща. Даже имам една жена, тук ми е съседка, всяка събота пише с едни тетрадки, пише, попълва в тетрадки, защото жената с арбаз си работи, в смисъл продава сам цигари, алкохол, някакви такива неща. И в събота тя пише. И се шегуваме с нея. Добре, можем ли да говорим за директни дребни инвестиции в България и съответно как можем да ги стимулираме? Аз смятам, че можем. Аз смятам, че в действителност в България могат страшно много хора, които имат малък бизнес навън. Има атрактивни неща, да кажем. В България, например, аз мога да имам офис. Офисът ще ми е много по-ефтин, отколкото в Лондон. Аз мога да имам персонал и качествен персонал, който ще ми е много по-ефтин от Лондон. В пъти. Може да ми е да, обаче сега бизнесът в България, ще каже, въобще не е така. Кадрите са много голям проблем. Те и в Лондон са проблем. В смисъл, например, в Лондон да си вземеш офис персонал, който да е добър и който да ти върши нещата и да кажем, аз, например, ако искам да си пусна офиса 24-7, в смисъл да кажем 24 часа от седмицата, 7 дни, да кажем в Лондон, ще ми е невъзможно. Или пък да си намеря хора, които да адекватно да си вършат работа, трудно е. Навсякъде е трудно, аз не смятам, че само в България е трудно. А това вече зависи от теб самия, да колко ти инвестираш в развитие на този персонал, тренинг, дали смисъл имаш персонал, който да работи с хората. Смятам, че всеки човек има потенциал. В крайна сметка това зависи от нас, ние доколкото работим с тези хора, колко време им отделяме, смисъл, за да ги научим, за да им покажем какво искаме. Още повече, когато става въпрос за бизнес, в смисъл става въпрос за някакви регламентирани неща. Да, в моя случай, например, или в случая на българи от чужбина, ще е важно човека, например, да знае езици, в смисъл да знае английски, например, и да знае някакъв друг език, но в смисъл това не пречи, например, да кажем ти да имаш човек, който да, или да имаш постоянен тренинг, да обучаваш хората и смисъл да им дигаш нивото на английски. Това не означава, че в Англия, в Лондон всички говорят английски и говорят прекрасно. В смисъл в Лондон толкова много диалекти може да чуеш, такива има хора, които нито аз го разбирам него, нито той мен разбира. Да. Така че от нас и зависи. Да поговорим и за проектите, над които работиш сега тук в България, в Пазарджик. Основният проект е с Агенция затвори, с Министерство на правосъдието. Също ние разказахме там за едни неща, които предстоят да се случат. Признавам си, че аз, както и убеден съм много пазарджикли, погледнахме в самото начало съвсем скептично, като това не може да се случи. Аз си признавам, че на мен първоначално, точно когато се чухме с теб по телефона, точно така ми прозвуча. И след разговора с теб разбирам, че въобще не е така. По принцип могат да се случат нещата. Даже имахме, да кажем, защото на различни инстанции, на различни нива, по един момент се появиха, имало юридически пречки, имало непреодолими юридически пречки. Имахме консултация с омбудсмана в София. А с екипа и с бившия правосъден министър. Да, от тяхна страна те каза, че и юридически издържано, и финансово повече от издържано. Има страшно много начини да се случи и това им е работата и това трябва да правят. Другия въпрос, да, в смисъл в интерес на истината от повечето хора, те казват, ние искаме да се случи. Ние не искам, не че не искаме. Даже скоро разбрах, че смисъл имаме тук един познат, от който пише репорти за състоянието в затворите в България. Е бил тук в Пазарджишки затвори, нали, те са му казали, да, ние в смисъл смятаме, че ще се случат нещата, трябва да се случат така нататък и така нататък. Само, че те влизат в едно. В един момент, смисъл, те самите хора си признават, казват, смисъл, то не зависи от нас. Добре, аз им казвам, смисъл, имахме в София с юристи, с фонд затворно дело и смисъл, в един момент стигаме до такова, аз казвам, хора, действително са, дай да не си губим времето, смисъл, тук сме и с юристи, и с вас, вие сте събрали трима човека от отсрещната страна. Кажете, ако не няма да стане, смисъл, нали, поне. Да знаете, да, че да. Те ти казват, ама ние искаме, много искаме, ама ръцете ни са вързани. И ти си. Добре, викам хора, в смисъл, кажете как да ги отвържат те ръце. Влизаме ли в един омагьосен кръг? Да, но там е. Да, буквално в омагьосен кръг. Действително има хора, които не могат да приемат да направят някаква стъпка напред, не зависи от тях. А пък, да, в смисъл, и до там. В смисъл, влизаме в едно такова. И на фона на всичко това и всички тези пречки, за които говориш, не те ли демотивира? Да приключиш всичко и пак може би да се върнеш в Англия. Ми не. Искам и се да го направя. Най-малкото заради това, че в крайна сметка, да, пък тук вече проговаря другото ми. В крайна сметка, да, ти искаш нещо да се случи различно. Искам да направя нещо, което да знам, че съм го направил и нещо много хубаво. Мисля, нещо, което не е правилно. Дори и това
чисто пионерското. Да, бе, пръв съм. В смисъл, не е никой правил нещо такова. И да е напълно в истинския смисъл на думата. Например, да кажем аз в Лондон компанията ми, която е компания в интерес на обществото, в смисъл сменихме и статус. И да кажем аз, например, цялата компания, която сме правили устав, когато сме ги правили нещата, в смисъл аз съм казал всичко това, например, в един момент, в който мема няма, в смисъл всичко това искам да отида за армията на спасението. Това е, в смисъл аз, това ми е целта. Проекта Мария, за който многократно вече сме говорили в новините, но нека да кажем нещо и за проекта на Мария. Това е част от големия проект, в смисъл част от проекта Art Angel. И проекта Мария започнахме да правим една такава, тръгнахме от човека, в смисъл от човешката история, от малкия човек и започнахме да надграждаме от долу нагоре. И покрай проекта Мария мисля, че мога да се получи доста интересни неща, защото проекта Мария започна да говори, в смисъл започна да говори от един човек, от една човешка история. От един човек, който по принцип никой не би го забелязал. В смисъл такъв е човека, който такава история, в която, например, повечето хора се биха казали, те не биха го видяли. Ако го видят, те биха казали, аз не искам да се занимавам с това. В смисъл това. Със сигурност. Да. Още повече, ако разберат за какво става въпрос, влезнат още малко в темата, за какво мисля на мен те проблеми? В смисъл, за какво мисля всичко до това? Аз видях страшно много хора, които, например, имаха позиции, които, в смисъл, да, те ги е страх. В смисъл, и те си казват, че ги е страх. В смисъл, нали, изобщо да... И така, добре, в смисъл, той в случая, например, да, има институции за замесени, да, има... Ето, говорим за една жена и говорим, в смисъл, тя изпаднала на пътя, без значение в кой е била замесен, в смисъл... Какво пречи да помогнеш? Реално това е жена, която има нужда от помощ. Да, това е реално жена, която има нужда от помощ. И реално в едни такива истории, когато да, жената е била жертва на трафик. Между другото, историята, която бях започнал в началото за този немския пилот, той в нещо подобно се забърка, само че е лична история. Да, жената, която е била жертва на трафик, да, и какво в смисъл? Има ли срамна професия, дори да е била част от някаква професия, дори нещо да е правила? Това означава ли, че смисъл трябва да дам госа на тази жена и смисъл тази жена трябва просто смисъл, ние не я забелязваме. Не би трябвало, обаче... Не би трябвало, смисъл, иначе така в тайничко, смисъл, ние можем да се обаждаме на такива жени или да ходим при такива жени, да. Не знам си какво, иначе те не съществуват. В момента, в който смисъл има някакъв проблем, това няма, смисъл, ние нищо. Това е като... това е и започнахме да градим историята отдолу, човешката, чисто човешката история. И започваме да ги добавяме различни неща. В смисъл да кажем конкурса за разкази, имаме конкурс за рисунки, няколко конкурса за рисунки. Ще видим какви ще съберем. Даже на 1 април, за първа пролет, кога беше това 22 март, имаме една изложба в... ще правим си част от илюстрациите на Маринина Зара Кузеви. Имаме, искаме да направим, имаме две събития, 30 години преход, в които да говорим за точно това, което сме пропуснали, защо ни липсват точно тези моменти. Искам да се говори за тези неща. В смисъл, искам да се говори, в смисъл, защо точно пропускаме някакви, що ни липсва някакво нещо, в смисъл, в това. Защо виждаме едни неща, не виждаме другите неща. В смисъл, защо, дори защо го има това, в момента това, което виждам, има някакъв такъв нихилизъм, има някаква така апатия, има нещо такова, че смисъл нищо не зависи от нас, ние сме много малки и нищо не мога да направиш. Това по-скоро го ползваме според мен като извинение. Оправдание, да. Оправдание, че не правим нищо. Защото ти сам спомена за Мария, жената, която със сигурност имаше нужда от сериозна подкрепа, и аз случайно си видях, че ако ти и фондацията не се бяхте ангажирали с помощта и съответно хора от Калугерово, не знам какво ще стане с тази жена. Не, той имаше смисъл. Не, там историята е толкова голяма и толкова смисъл, чисто голяма в човешкия смисъл, в човешките постъпки, в някакви точно такива дребни действия. По принцип, как работи системата? Смисъл, да, ти казваш как да върнем българите в чужбина, ми нека да разберем историята на Мария. Смисъл, нека да видим какво нещо, какво се случва. Смисъл, Мария е чужд гражданин, който по някакъв начин се оказва в България и е харесало някакво място. Тя казва, че е харесало. Как е попаднала, какво е, за какво става въпрос. Нека да разберем тези хора. Тръгнем, смисъл, нали знаете, в природата, да кажем, скоростта на едно стадо се брои от последния, в смисъл не се брои от първия, така че да погледнем последния. Направихме ли поне опит да разберем? За историята за Мария, аз мисля, че направихме доста за Мария, даже в един момент така ги оставихме нещата просто да не ги насилваме и смисъл да не ги пречупваме.
повече, но да, доста направихме. Дори показахме в позначава социален бизнес, защото в крайна сметка какво става с тези жени, където са жертва на насилие и смисъл попадат в някакви центрове, в които центрове разбрахме, че си ги избират хората вътре, смисъл по някакъв критерий, смисъл има такива, които излизат и не влизат, смисъл това, като в хотелите го няма, както и да е. Какво става с тези жени, когато попадат вътре? Кажем, жена попада без една стотинка в джоба. Какво прави тя? В смисъл, когато трябва да излезне от този дом, какво става с нея? В смисъл, ти оставаш, но тя няма билече за автобус да си купи. И тя няма да си купи една баничка. И да кажем, тя била жертва на трафик. Какво ще направи тя? Ами тя телефон, Мария нямаше телефон в джоба, нямаше и пари. Да. Нищо нямаше. Какво става с нея? Вие ще нахраните там, в смисъл ще дадем... Да, това обаче бъде някакъв период от време. Да, това е да кажем 2 месеца, 3 месеца след това. Тя е в този отрязък там. Нахранена, има къде да спи и ако не спазва правилата, ще изгонят. Нали, да се знае. Какво става, тя си спазва правилата и скарва си ги трите месеца, какво става с нея, когато трябва да излезна там? Някой интересува ли го какво става с нея? Най-вероятно не. Не, не. Така си мисля аз. И аз съм уверен в това. Жалко наистина. Надявам се институциите, пак се връщаме на темата, институциите, колкото и клиширано да звучи, ама много от нещата зависят именно от тях, от институциите, просто да си свършат работата. Да, ама в крайна сметка в тези институции са хора. Нали? Трябва да почнем да говорим по за хората, така. Защото нали, в крайна сметка тези институции са да ни служат на нас, на хората, да ни правят живота по-лесен, по-добър, така би трябвало да бъде, по-хубав. Да. Нали, аз не смятам смисъл, защото нали, аз не искам някой да ме управлява, аз искам да ми служи някой. Искам да ми прави живота по-хубав, искам да ми го прави по-приятен, искам да ми е по-хубаво около мен. И така нататък, и така нататък. Аз не искам управленци. Добре ли е Мария днес? Надявам се, че е добре. Надявам вече не е в България? Последно беше в центъра. От центъра нямаме някаква информация. Нещо, ние сме оставили пари, телефон, абсолютно всичко. Ако има нужда Мария, даже сме и казали, че може да си избере една точка на картата, има предвид на глобуса, в смисъл, където отиде иска, там ще отиде. Просто зависи от нея. Да, но това сте го направили вие в фундацията? Аз, да. Ние. В смисъл, не държавата? Не. В смисъл, това вече, нали, избора вече оттам нататък е у нея. Има възможност, има как да комуникира или да се свържи, или да каже имам нужда от теб или от вас. Има с какво да си купи билета, има с какво да си купи храната. Има къде да остане, в смисъл има поне определено време да живее. Ако има нужда от нещо друго, тя знае на кой да се обади. Продължаваш ли да правиш всички тези социални неща сега? О, да, надявам се, че даже върху тази история, Мария, ще ги завъртим доста неща. Ще говорим точно за това. Ще говорим за социалния бизнес, какво променя социалния бизнес. В крайна сметка, да кажем, един социален бизнес може да облекчи страшно много всеки един бюджет. Дали ще е общински, дали ще е държавен бюджет. И не само да го облекчи, той може да вкарва. Смисъл, аз мога да допринасям. В смисъл, да кажем, на мен ми трябва една вода. Аз с тази вода, смисъл, мога да направя чудеса, например. И ще вкарвам и ще правя неща за хората, смисъл, няма да има нужда. Нали? В крайна сметка, пък какво е бюджет? Смисъл, ние тук го възприемаме като някакво абстрактно нещо. Нали, това са нашите пари. Реално погледнато точно така е. Да, и така трябва нали, да мислим, че това, това са нашите пари. Да, нали, това като имаше един някакъв стар руски филм, беше, мисля, че имаше там някаква една маса, която бяха отрупили със ядане. Нали? Добре, кой плати за ядане? Иван Василевич си сменя професията. Да. И кой плати за яденето? Не знам, ама не сме ние. Имаш ли последователи? Не знам. Май не ни се занимава с проблеми. Защото тази работа със сигурност е свързана с проблеми. На кой му се занимава с проблеми? Ама не, то го има другия момент. Да бе, в смисъл това е като, нали, когато дадеш на някой смисъл и ти се почувстваш добре. А знаеш колко готово има смисъл, когато в действителност направиш нещо за някой? И по някакъв начин ти видиш, че промениш живота му. Да бе, то всичко е свързано с проблеми. В смисъл, всичко е свързано с някакви усилия. Да излезем от къщи, да идем до някъде. Нали, може си лежи на дивана. В смисъл, всичко е усилие. Да, бе, след едни такива неща има много едно такова приятно чувство. В смисъл, ти в действителност си успял да направиш нещо. Успял си да направиш нещо хубаво. Много по-готино чувството, да кажем, от уверявам всеки смисъл от някаква огромна кола и не знам си какво, не знам си. Що е смисъл, че те хареса там една или втора или трета. Има много по-голям смисъл и между другото смисъл много ги хареса много повече жени, казвам го личен опит. Успеха с жените може да бъде брутален. Така че надявам се да има последователи. И аз се надявам и със сигурност ще продължим да разказваме за всичко това, което правиш, защото го правиш за хората
и смятам, че трябва да се показват такива примери. Благодаря ти за това гостуване в Акценти. Благодаря вас, че избрахте програмата на Телемедия. Надявам се, че разговорът ни през изминалите минути е бил интересен за всички вас.